ден в ден. Не съм готвач, но запомни от мене това. На плажа има сладки в солена вода. Нов каталог, стоки снимки и нова сума. От дума на дума и моята дума. До тук вече стига твоя крайен апогей. Верно ли дошъл си да молето с тролей? Оле, правен, задобряваме се. Не губи ме. На гребена. Лято. Отивай до райте. Не го завърши, бираме кеф. Разбира. Картофки и бира, той Дейвид Бекъм не спря да ме имитира. А на плажа ми е такова яко чил. И съм доволен, че 3 сезона съм се мъчил. Преследват я от НСО и БАН, защото тя екипа и си търси круасан. А по диско градината стана дискогада. Аре да ме вземете и мене на бригада. Целото село е взело пело една камара. Казара на бара, на бубонара. Еми, той е пас, аз съм цигара с тотарката. Той е пас, аз съм 30 с парката. Песента е за сезона, не за дните. Сезона е вечен, а те описват с годините. Не ми е взе и бутилката на пол.